И какво става, хора? Аз съм Ники Геймкаст 123 и с мен е Любо Геймпро. Ще играем един friendly battle, ще снимаме, защото сме в един клан. Ще му предложа и ние ще играем. Ние сме играли и друг път, но... какво мислиш, Любо? Ще победиш ли? Ами не се знае, ти си малко по-силен от мен, ама всичко ще се разбере днес на тази битка. Ето, аз съм Ники Геймкаст. Аз съм Любо Геймпро, само дето съм писал Любомир.bg, не знам защо. И аз обаче няма да мога да... Виждате, че не съм си написал името Ники Геймкаст 123, защото не ми стигаше само Ники Геймкаст. И сега този епизод само ще играем Friendly Battle с него. Няма да... Съжалявам за паузата, имахме едни проблеми, но всичко се реши. Сега аз отгоре, дето пише Friendly Battle, му предлагам, нали, Любо? Да. Предлагам му френлито и той трябва да го приеме. Той го прие вече. Ето, аз съм отдолу Ники Геймкаст, дето съм синия. Той е отдолу. Той е отгоре. Почвам. Принцът не може да се мери с... Но срещу Валкирия може. Не може да защита Валкирия, защото скелетската армия е по-опасна от Валкирия. Още малко и му взимаме на такова. Взимам му я, yes. Oh no. Еми, Любо, много ще е как. Като умираш, няма как да е друго. Айде са малко миньончета. Това не... Същия такова ми свършен. Настигнете ме, миньони. Ами сигурно ще настигнат, тази скелетската армия ще настигне. Да видим как ще ме настигне. Гледай какво правя. Та уича не умира. Е, сега ще се уича. Но Валкирия оправя за много време. Само ви казвам, токи жица съм аз. Разбирате ми. Ами, пека. Аре малко. Да дойдат барбарините. Барбарните Аре. са... Малко. Малко. Може малко слабо да... Скелетска армия пускам. Ама и аз пускам. Ама аз пускам уич. Ама аз пускам Валкирия. Аз пускам един приятел, познаш. Миньоните. Ама аз пускам също едни приятелчета. Гледайте сега. Брум. 24 секунди и принца слагам. Пека! Пеката не помага. Още една пека. Фух, студен дед! Казах ви за студен дед. Не! Студен дед, тя бейби. Любомир Димитров ме победи. Любо. Сега мисля да играя още една игра с него, понеже играем 2 от 3. Пак му предлагам. И изглежда пак той прие. Какво? Това е твой клип сега да не приема сега. Стане малко кофти. Ще ти слабак. Абе, сега ще видим кой Малко кофти става като... Аз си казвам 2 от 3. Мамка му, бе! Ами какво беби драгана ми е? Толкова. Сби го, то беби драган. Сби тага, бе! Би! Свърши. Би, барабана, би! Сега какво правим тука?
Валкирия! Дай Валкирия прави. Не бе, ма. Обичам те, Валкирия. Ти си ми един от най-любимите герои. Стига. Ай, там мини пека Букс. Беше ясно. Защо съм толкова гаден? Защо съм толкова слаб? Ай, тихо. Има един зрител, ако чувате гласовете му. Гласът му всъщност, извинете много. Обичаме този звук. Абе, Ето си. ти може да обича много неща, обаче няма как да ме победиш втори път. Няма Не да знаеш, че стане. Валкирия се опречва на Уич. Защото на Уич не е нищо. Да, ама още една Валкира май се опречва. Това е апгрейдва на Валкирия. Моите ли? Брат, те ти лео. Моята, кой е спорт? Кой е спорт тя, моята Валкирия? Не знам, моето е победа за мен, Валкирия моята ми. Да! Има още една игра решаваща, за да видим кой е по-добър. Аз ви казах, че съм най-добрия. По-добър съм от него. Любо, какво ще кажеш? What? И чакайте малко, че ми е бава връзката с интернета. Ще му ева имам това нещо. Ще почакаме малко, Любо. Ето не. И връщаме се пак. Любо този път ми е предложил Friendly Battle. И това е последната игра, решаващата, защото играем 2 от 3. 2 победи. Който спечели тази игра ще е победител. И да... Чакай, че пак стане нещо. Ето той ми друг Friendly Battle, защото ето аз го приемам. И почваме. Набързо да не мога да говоря, защото на приятели му спира интернета. Бавкаме, да знаете. Пускам миньони, пускам и скелет с армия. Бе, това беше лошо. Пак ще го победя. Ще му победи. Аз съм победител, разбирате ли? Колко ме нерви с това победител? Никак победител няма да станеш, никога разбираш. Какво няма да стана? Победител няма да станеш. И ясно да го чуе камерата. Защото миньоните ми оправят нещата. Гледай. Аз съм повече победител, Любо е. Не се вижда. Не си личи. Айде бе, аре. Виждате кой пускам аз Прави се с... и който ще оправи цялата игра. Ще избие всички. И това са миньоните. Искам това, което ще избият шибаните миньони. И знаеш колко ме нерват. Но аз знам Те кой. са много силни. Виж какво си имам. Под ръка. И какво? Уич е по-силно от Бейби Драгона. По-силно, защото стреля като някакъв робот. Динг, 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 динг. Пускам скелетската. Спускам Валкирия. Там. И тук. Там мини пека много да се движи. Аз наред не искам да зад нея. Ти ми пегаш. Фак. Кой е силен ми? И това е Lu Game Pro. Мамръза. Засилай се. Бум. Бум бич. Фак, аз зарежи, бе. Бум бич. Изпълнаме им Baby Dragon Baby. Baby can baby. Ма това беше неловко. Добре, какво го правят този Бейби Драгон, като не мога да победа? Знаете ли какво? Забравих да ви покажа само една
Моя ценна, много ценна атака. Абе, не говори то канала, мой бе, предло. Кой е предло? Засилка, удар. Още един. И какво като удар? Още един. Не. Сори, брат. Скелетската армия е нещо не по-добре. Не. И ето. На майка. Ето кой се отказа по-силен. Не си по-силен. И това е всичко. Много ме победи. Това... По принцип той е по-слаб от мене, но винаги когато снимам не ми се води на късмет. И чао, това ще бъде всичко от този клип. Абе, снимай, девай копелето. И довиждане от мен. Ще снимам друг клип. Чао.